В деня на българския лекар ви представяме доктор Джансел Ибриам, началника на медицинския пункт в 3-то бригадно командване в Благоевград. Тя сама избира българската армия за свое развитие, там където може да лекува не само хората на терен, но и да помага за опазването на стотици други човешки животи. През 2023 година във Варна завършва първият в България випуск със специалността военен лекар. Програмата е съвместна на Военно-медицинската академия и Варненските военноморски и медицински университети. Тогава завършват 17 курсанти, които получават и военно, и медицинско образование. Сред тях е и доктор Джансел Ибриам. Още преди да вземе дипломата си в ръка, знае, че иска да продължи своето развитие във военно формирование. Избира Благоевград, където от 10 години не е служил лекар. Човек трябва да е готов да излезе от зоната си на комфорт. Защото развитието никога няма да дойде. Това е човек да се пуска в непознатите води. Защото за мен реално беше нещо много непознато. Ново. Вече има една военна мисия в Косово, с което поема голяма отговорност, защото там трябва да се грижи не само за своите, но и за десетки войници от чуждестранни мисии. Времето, което прекарахме в Косово, ни сплоти още повече като екип. Ние бяхме 24/7 на разположение по време на мисията и се е случило и в 11 часа вечерта да ми се обаждат за пациент, както и в 4 сутринта. Ние бяхме винаги на линия. Признава, че изпитва страх, но това не би я отказало от мечтите й и върховете, които иска да постигне. Страха в определени количества е нещо хубаво. Според мен това е инстинкт за самосъхранение. По-скоро страха идва от непознатото, неочакваното. Не знаем с какво може да се сблъскаме. Но не е нещо, заради което аз да се откажа от професията си. Обича сама да върши тежката работа и заявява, че мъжете никога не са я приемали за по-слаба. Не смята, че съществува разделение между половете, тъй като все повече жени избират работата под пагон, доказвайки себе си и своите възможности. Първи курс ни бяха казали, армията няма жени и мъже. И никога не съм от хората, които се оплакват или мрънкат за нещо. Когато има нещо да се носи, не моля някой да го носи. Опитвам се сама да се справя, колкото се може. Но да, екипа е много важен. Доктор Ибриам иска да остане в България. Затова приема всяка заповед като нейн дълг. А дългът към родината няма отстъпление.